Здравейте хора, аз съм Дивизион 25 и днеска ще играем CS 163 епизод с Aim King BG. Какво става, хора? Аз съм MKing BG. Днес ще снимаме с GameZone 25 и дано това видео се получи и не забравяйте да харесате, да щупите subscribe бутона и да пишете долу в коментарите какво мислите за клипа. Добре хора, всеки момент се връщаме. Хора, върнахме се, намерихме мап, който е празен и влизаме. Нека започваме играта. Аз съм от сините. Да знаеш. Време ще бъда терорист. Любимото ми. Почваме, за не знам кой път да го казвам, това е третия епизод, но пак ви казвам. Не съм свикнал изцяло. И това може да кажа, нищо с такива, бе. С снайпери. Нищо. Да, брат, ама аз нямам такова. Я чекай, аз ще се качвам. Камера. Я пак то. Къде е то? Какво? Патрона мина през тебе. Хора, забравя да кажа, абонирайте се и за моя канал. Само ще ме тагне долу в описанието. Кибли Toilet. Как ме спами с нощчето. Добре, с нощчето го трябва. Е, Сашо. Играй си се от стая. Какво? Как? Ма аз не искам да съм с снайпер. Чай, да ме пиш, че имам пистолет, ама не ми да го ползвам. Как да се сменя? Как да се сменя пистолетчето, бе? Не може, това е гънгейм. При всяко убиване ти си смени оръжието. Да, на мен не ми се смени, защото нямам кило. Бегай! Не бе, аз не искам да ти си смени. На мен малко не излиза. Чакай, гледай са. Чакай, не ме би. Не ме би, брат. Това ще видиш. Брат, не ме би, аз късам. Аре, това не ме ли се отвори по-бързо. Ай бе, брат, играй, ти си на място. Добре, айде. Чай, че си на място. Кой беше това? Плашиш ме, бе! Ти как ме изплаши то? Караме къде, Сашо! Това фъкъл е, брат. Не, бе! Аре, бе, брат, не мога да те хитнем, бе! Добре, се с пистолетите. Аз съм централно. Централна група. Как не ме видя? Добре. Как не ме видя, бе, брат? На мен пак не сме като оръжие. Смени ли ти с оръжие? Не. Смени ли ти? Ти къде си? Не знам. Майка, много скоп ще изядеш.
Аре, чуй се. Смени ми оръжието, yes! Некъв джойна. Да, брат, 2-1. Ти къде си? Да, брат, ти си стъртешни се. Еми, Ти си шмиги. аз къде знам Да, какво брат, оръжие да, има. Това е family friendly content. Успокой се, това е family friendly content. Брат, ти как умреш? Не знам, брат. Ти знаеш ли? Убихте! То лесна, Сашо. Сашо, то лесно да знае. Йоко сува, това е family friendly content. Не, ти са си изписал. На мен какви оръжия ми дава, бе, брат. 2-1. Някой влезна при мен. Аре, умира, бе! Хедшот, айде леко. Хора, то не може да умре. Ползва ли си читовето? Нема да бегаш. Да, бе! То ме бие, ти ме биеш. Вече. То твоя соп само ме бие. Сега ще ми дойде от някъде, няма да знам къде си. Да, бе! Това не е честно! При мен е влезна. Толкова скача, лети, всичко прави. Довиждане. Брат, това твоя лети, скача. Не се прави бъни хопи. Как се прави бъни хопи? Нека слабо с оръжие му даде, бе. Да, то му биде... не. Некъв... Айде, и при мен има мазна башка. Да. Да, бе, брат. Рав геле. Даде ми адекватно. Ти, какво? Напълно бях сигурен, че... Това откъде дойде, бе? Това ми идва от нещо преди неща. Айде, Осо! Осо не умря. Осо има макс демидж. Осо има макс демидж. Вие това може да го убивате, бе. Абе, counter-terrorist win, бе. Това какво ми прави бъни хопи? Какво не може? Аз искам да правя бъни хопи. Разбрах как се прави бъни хопи. Разбрах се как се казва, как се прави бъни хопи. Разбрах се сега, това по кемпи отгоре, бе, брат. Той ще трябва да е отгоре. Да. Има PlayStation такова идиот. И да ти покажа. Чай, че тук търси един, искам да го убия.
Нищо, Това ама... е стримиране. Това му е изобщо играли. Както виждаме, да. Не, аз толкова си мога да спомням. Ма то твоя, знаеш как ме съпрайзва, бра? Прави ми киндърски стрим. Киндърски прави. Да, брат, вие си гатен, да горе вие правите цел пъти. Айде, твоя да умира, да заляга. И ще гледаш това. То твоя, какво да спами с тия пистол, гледай. Пича, да прави 3 скока. Зайко, че бих смени след това. Аз ще гледам. Не ти се брат. За тебе. Как добре, бе! Това ти беше направо в тялото. Тялото да умираш. Брат, какво ми? Да, бе, брат! Айде, това скоро умря. Айде, ти умря. Това какво са катери, бе, брат? Сега идвам, бе. Аз си прехвърлих в друг мап. Ано. Дирам ще прехвърлих в друг. Тук са хора. Сме няколко пъти. И сега ни прехвърля в друг мап. Браво. Дано не ме пусна с снайпа, защото ще отрепа тази игра. Аз съм терорист. Аз съм кемпер, не пак не съм. Не, то влизат. Ето, това моя влезна при тебе. Къде си, Робо? Пистолетче, yes. Сашо БГ не мога да прави телефон. Не знам, брат, ама толкова... О, БГ, Сашо има инбокс.
срам. Толкова не знам как да играе. Кой видях? Шила, бе. Да, брат, играта ми красна. Вече ми бъдна нещо играта. Да, изключиха ми се слушалките. Брат, давате, вие ми скачате от двете страни. Те чути не умря то. Моля те, че... Но, брат, това някакъв афика, често ти казвам. Терорист Win. Умирай, бе. Да, брат, във въздуха ме уби. Абе, какво минаваш през мен, но ти се добиете на това? Брат, бати, тъпте оръжие, бе. Дигала се, добър. Брат, аз това хедшотвам, не иска да умре. Дигала е добър. Чакай да изя нещо. Стейтър мод? Аз започвам от начало, ме. Не. Това ми е френд. Пуснави. Брат, това бати афика, като често ти казвам. Да ги е Сашо на срам. Брат, какъв е? Вече от всеки един левел, често ти казвам. И от хедшотнах и не умря. Обясни ми как става това. Да, бате, тебе майка. И не умря. То твое не знае на кой свят. А това може да знае буквално как да убива. Да, бе. Това се бъгна. Аз не само, аз също и знаех къде си. Няма, брат, това бах тя в като това направи 30 кила. Аз тук едва съм направил един. То твой изобщо тук ли е? Сетих се как се прави бъни хопова. Айде, помпата ми пусна край. То твоя направи кил. Значи мога бъни хоп в щипа. Знам. Брат, то твой не ми дава да мина, печата. Знаеш аз как те изкемпих обаче? Ти ли беше този ми го знам? Да. Аз мисля, че то твой...
Бро, как те умираш, бе, човек? CS, брат, не играх нон-стоп. Та CS другата. Дето е. Още един джойна. Да, брат, 3-2. Това видео ще трябва да приключва. Хора, да, съм King. Хора, не забравяйте да цъкнете subscribe бутона, да щупите лайк бутона и да пишете долу в коментарите какво мислите за клипа. И разбира се, GameZone 25. GameZone 25 ще остави линк долу в описанието, как може да ми влезете в канала и да се абонирате за мен. Още нямам клипове, защото имам проблем с компютъра и не ми дава да качвам видеа. И скоро очаквайте видеа, нали, от моя канал и аз ви казвам чао, оставам нещата на GameZone. Така, довиждане и ще се видим в следващия епизод. Чао!